Скъпи приятели, представяме ви коледната колекция на LR за 2020 година. В специалния ни каталог ще откриете много нови продукти и лимитирани издания, които ще зарадват всеки и ще допренесат за празничното настроение. Много от коледните ни комплекти се предлагат в красива подаръчна кутия. Всеки има нужда от време за почивка и зареждане с положителна енергия. Серията Aloe Vera Figgy Fruit, включваща пилинг, душ-крем и гел-крем за тяло, има ободряващ аромат и дарява нежна грижа. Ролонът с етерични масла Cheer Up Yourself веднага събужда доброто настроение. Насладете се на благотворен ритуал с мляко и мед. Мултимаската за лице, пяната за вана и кремът за тяло Milk & Honey с луксозни формули и аромати глезят кожата и сетивата. Перфектното допълнение за отпускаща атмосфера е ароматната свещ. Комплектът Aloe Vera Men's Essentials е идеален подарък за мъжете, които държат на перфектния си външен вид. Душ гел 4 в 1, масло за лице и брада, стилизираш балсам за коса и брада и крем за ръце. Всичко, от което се нуждае истинският мъж, е тук. Но разбира се, грижата за благосъстоянието и мъжествеността започва отвътре. Иновативният LR Life Tact 5-in-1 Men's Shot снабдява организма на мъжете с важни вещества, съобразени точно с техните потребности. Създайте си моменти на мир и хармония през деня с билковия чай Life Tact Rest and Relax с маточина, лайка и лавандула. Ролонът с етерични масла Unstress Yourself също ще ви помогне да отпуснете тялото и ума си. Насладете се на усещане за спокойствие през нощта с помощта на комплекта Inner Harmony. Спреят за релакс помага да се отпуснете и успокоите, а нощната маска с ароматна лавандула осигурява регенерация на кожата. LR Life Tact Night Master действа отвътре за пълноценна почивка по време на сън. Ежедневният ритуал за красива и сияйна кожа включва почистване и подхранване. Комплектът за почистване и комплектът за грижа за лицето от серия Aloe Vera са точно това, от което се нуждаете. Комплектът Aloe Vera Kids с 3-в-1 душ гел, шампуан и балсам, гел паста за зъби и променящи цвета си кристали за вана е гаранция за деликатна грижа и страхотно забавление за децата. Незаменимият помощник за грижа за цялото семейство във всякакви ситуации Aloe Vera Box е практичен и полезен подарък. Кутията с продукти за специална грижа сега е с лимитиран коледен дизайн. Има ли нещо по-хубаво от аромата на прясно изпечени сладки по празниците? С серията за грижа LR Cookie Alicious, включваща душ пяна, бутер крем за тяло и подхранваща пяна за ръце, можете да се насладите на това ухание и върху кожата си. За по-свежо и енергично начало на деня и през зимата ще ви помогнат продуктите от серията Aloe Vera Nordic Pine. Душ гелът, крем-дезодорантът и балсамът за устни с натурална швейцарска глечерна вода, екстракт от бор и гел Aloe Vera витализират кожата и сетивата. А ролонът с етерични масла Restart Yourself действа освежаващо и стимулиращо за ума. За още повече енергия за тялото и ума заложете на Mindmaster Extreme и на напитките Mindmaster във вариант с зелен чай или червено грозде. Потопете се в света на 1001 нощи. С изкусителните и чувствени ориенталски парфюми LR Classic Deluxe Istanbul за нея и за него. Или създайте истински спа оазис у дома с продуктите Oriental Spa с стимулиращо действие и аромат. Парфюмите са чудесен избор за коледен подарък. Препоръчваме ви ароматните произведения на модния дизайнер Гуидо Мария Кречмер. Парфюмите Pure Happiness за нея и за него, ароматните свещи и премиум ароматите за дома. Ароматният комплект Femme Noblesse с класическо женско ухание също е част от коледните ни предложения. За да зарадвате мъжете в живота си, ви предлагаме комплекта Jungle Man или лимитирания парфюм Jungle Man Extreme. Комплектът Bruce Willis Personal Edition с елегантен харизматичен аромат също е прекрасен подарък за любимия мъж. А дамският комплект Lovingly е най-аромантичното обяснение в любов, с което мъжете могат да изненадат любимата жена за празниците.
Направете атмосферата у дома още по-уютна и вълшебна с елегантните свещи с топли зимни аромати, които създават празнично коледно усещане. За да изглеждате перфектно по празниците, ви предлагаме нашия нов серум с витамин С, който се грижи за по-гладка, стегната и озарена кожа. Идеалното допълнение е серумът Blue Light Defender, който защитава кожата от вредните ефекти от синята светлина. Поглезете кожата си с луксозна анти-ейдж грижа с маслата Beauty Diamonds. И разбира се, не забравяйте и грижата за красотата отвътре с LR LifeTact 5-in-1 Beauty Elixir. Подарете грижа за здравето и благосъстоянието на любимите си хора с комплектите Aloe Vera Feel Good с 2 гела за пиене и подарък Aloe Vera гел концентрат. И накрая, както всяка година, ви предлагаме специална лимитирана чаша LR Global Kids Fund с коледен дизайн. За всяка продадена чаша LR дарява по 20 лева на фонда, който подкрепя проекти за деца в различни страни. Желаем ви прекрасни коледни празници, щастливи моменти и сбъднати желания!